Здравейте, колеги музиканти, оркестри и бендове, колеги начинаещи и любители. В това клипче ще демонстрирам бледите от 200 до 200 и нещо. Да видим как ще прозвучат с стрингс в лявата ръка и акапелно. Тоест, бавно като макам и бавно на маса трапезна. Просто да видим как звучат блендите, които всъщност ги има и в Chord Pad 4, и в Кроноса и така нататък.
Thank you.
Thank you.
Окей, колеги, това бяха бледисти в този видеоклип, които исках да изпробвам. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре, абонирайте се за канал, който не сте се абонирали, споделите с колеги и с приятели. И както знаете, този канал е с учебна цел, който ме е интерес, може да запиши също така и за онлайн обучението. Чао от мен, ще се видим в следващите видеоклипове и уроци.